в този топъл септемврийски ден на лято 2019 година. В момента карам по родния Левски град, или по-известен като град Карлово. За втори път тази година съм се отправил към хижа Фенера в Средна гора. Предния път изкачвах преди около 2 месеца от южната страна по войната през село Старосел. Сега съм от северната страна през село Кървел. Пътя, по който карам в момента, е много специален за мен. Тук съм отраснал, на всяко лъгълче имам спомени с стотици приятели от детството. В тези оранжери вдясно от мен работеше дядо ми 20 години, който вече не е сред живите. Помня, че като деца идвахме от родния град до тук, което е 5-10 км, с едни малки балканчета с 16-инчови гуми. Да го видим какво прави, той беше доста изненадан от нас, много ни се радваше. А сега минавам над река Стряма. Тук първият спомен, който ми изниква от детството е, бяхме влезнали веднъж приятели, не знаено защо по реката бяха плъзнали много пиявици и после си ги изваждахме от тялото един час. Имахме на всевъзможни места пиявици. Предполагам се сеща за какви места става въпрос. Пътя, по който карам в момента между Карлово и Войнягово, е и първият път, по който напуснах град с колело. Бях едва първи или втори клас, може би по-малък. Беше изключително приключенско за мен и от тогава започна всичко. Всяко ново каране с колело вече започна да ми става тясно из града. Исках да стигна все по-надалече и по-надалече. Вече съм между Войнягово и Климент. Движа се по едно много малко баирче. Но като бяхме деца, беше голяма мък. Шампион беше този, който го изкачи без спиране. Стара планина. Най-високите върхове на Стара планина са там. Купена, Ботев, Дежен. Тук в землището около мен се отглежда доста българска маслодайна роза, както и лавандула. Влизам в село Каравелово, от тук започва изкачването на Средна гора към хижа Фенера. Сега пътя към хижа Фенера е мед и масло.
пътя вече в продължение на 5-10 км е много широк коларски. Доста голяма част от него е равен с леки изкачване на моменти към тук. За сега е доста по-лесен от този от село Старасилов, по който карах. От южната страна. А ето тази рекичка, която ще моли кротко отляво на мен, вече 5-10 км, се казва река Сладкото дере. Голям стар орех е пред мен, даже има и доста орехи по него. На над 1000 метра надморска височина, рядко се среща орех. Вече съм почти на хижа Фенера, на около 1200 метра надморска височина. Този път моята цел не е връх Фенера, като при предното ми изкачване, а връх Кози Грамади. Отиваме към него. Пред хижа Фенера съм. Тук като идвате, ще знаете, винаги има пуснати прасета и то много шарени като зебри и кучета, които ви стрескат в последния момент. Но са вързани почти винаги. Почти на връх Кози Грамади съм. Изкачи го от хижата за 15 минути. А сега следва Орлова гледка към Южна България. Гледка от връх Кози Грамади към село Старосел и язовир Пясъчник. Далечината се вижда и връх Фенера, в чието подножие е хижа Фенера. А е по този баир при няколко години се беше обърнал джип, шофьора беше загинал. Толкова е стръмен. Просто се обърнал назад. Върха е висок почти 1500 метра. Има гледка към цялата стара планина. Сега слизам надолу в горите. Тук в радиус на няколко декара има древно светилище на повече от 2500 години, временно управлявано от Александър Македонски.
Ето ни при пещерата на връх Кози Грамади. Доколкото има сведения, тя е издялкана от хора. Интересното е, че при изгрев слънце лъчите огрявали директно дъното й, а за траките е известно, че са дълбали пещери, които причат на отробата на жената. И в тях, който не може да заплоди, е влизал и запложда. Вижте каква е дупка. По-забутано място, обаче слънчевите лъчи рано сутрин огряват тук. Сега ще пусна фенер. Тук има ли прилепи? Доста добре се справи с издялкването. Докарали се го като отроба. Има подобна пещера в Родопите, казва се отробата. Там наистина се справи много по-добре от тук. И е точно като женска вагина. Хладничко е. Капя вода от тавана. Прилепи няма. Ето и дупката, откъдето първите лъчи на слънцето изгряват. Със сигурност имало някакъв замисъл тук. Тази пещера се намира около 300-400 метра надолу от връх Кози Грамади по стръмна пътека. Хижара Гарвана добре се е потрудил и е направил парапети, мощчета, табелки, надписал е информация за местата, като е тука. Днес тръгнах там най-вдалечината, Левски град, минах през тези горища, бях на хижа Фенера и там, изкачих връх Кози Грамади и сега съм тук. Жаден за клетки, продължавам да скачам по скалите. Ето и още следи от древен живот. Това е дялка на преди хиляди години. Време е да се тръгвам. Връх Кози Грамади е може би един от малкото върхове в България, на които са живяли толкова много хора. Почти целият връх е бил ограден от крепостна стена с два входа. Само тук на върха са били открити около 20 каменни постройки, в които са живяли хора. Църкви, водни хранилища, монети от римско време, монети от тракийско време и какво ли още не. Може би има още много какво да се открие тук, но има време и за това. Това покрито тук е една от стените на постройките. А сега е време да направя едно добро спускане към село Каравелово, откъдето пък ме чака асфалтов път до родния Левски град Карлово. Също пропуснах да кажа, че тук най-вероятно се е живяло до падането на България под турско робство, т.е. до съвсем скоро. Хижа Фенера, много приятна хижа, с гледка към цялата Розова долина, през прозорците на стаите.
около 50 места има за нощувка. Отпред има навес с пейки, чешми. А горе се намира и връх Фенера, който трябва да се изкачи. От всеки, който идва тук. Ето е ярката на прохода Троян Кърнаре горе. А тези двете хълмчета всъщност са връх Амбарица. Изново има връх Лески. И моят любим връх в България. Връх Купена. Това е другия път, по който мога да се дойде към хижата, е там долу. Село Старосел се тръгва. Започнах спускането от връх Кози Грамади. Тук в терена още е много лош. Никакъв шанс да вдигна скорост. Пускането започна, дано не ми излизат глигани на пътя, защото са много опасни. Ще е здрава катастрофа. Ако ти свърчи диво прасе, докато караш тази скорост и се блъснеш него, все едно се блъскаш стена. Дивия кон Тучи и Средна гора. Ето го и стария орех. Сега се спускам по нов път. Изкачих върха по друг път. Този случайно го видях. И съм една идея по-предпазлив. Защото не знам какво ме очаква. Когато си изкачил един път, знаеш къде има трапища. А сега не знам след всеки завой какво мога изкочи. Това е кара в морски пясък в момента. Огромно стадо крави. А районът тук ми прилича на последните 100 км от Коме Мине, между Дюлински проход и Носе Мине. Там още такива пътища, ниски горички и много широки прашни пътища като този. Деве пиче!
кофти терен избрах. Вече съм далеч от планината. Ей, там горе бях. На асфалтовия път прибирам се към родния град. Около мен е пълно със спомени от детството и става много хубава душата. И днес се получи приличен преход. Нови местности, нов връх, нови светилища, нова майка България, можете много какво ни покаже. Сега от мен ще се видим скоро и с мистичните места на България.